Здравейте, приятели, аз съм Сержан Жанов и днес ще ви покажа как да хакнете Google Play и да се инсталирате всички платени игри и приложения напълно 100% безплатно. Просто трябва да се изтеглите едно приложение, което обаче не се изтегли от Google. Приложението се нарича AppOne. Ето го, на отделна страница ще ви го покажа. Ето как вижда приложението. Инсталира се от Google. Много е лесно за инсталиране и за използване. Просто отидете в Google, напишете AppOne. Аз вече съм си го инсталирал, тъй че го имам запнатено. Чакайте, че телефон нещо бъгна. Ето, просто натиснете Download и сте готови. Изчакайте минута 2 да се инсталира и вече сте си изтеглили приложението. Сега аз няма да си го изтеглям за втори път, но трябва ще ви покажа как да си го използвате. Аз няма да го изтеглям за втори път, просто защото го имам. И е безсмислено да го изтеглям за втори път. Но сега само ще ви покажа как действа. Отидете в Google Play. Например, Minecraft. Вижте, играта е платена, но сега ще изтеглям напълно 100% безплатно. Натиснете споделение, натиснете върху това приложение и изчакайте да отвори. Натиснете Download, Install. Разбира се, че при някои телефони инсталирането може да отнеме повече време, а при други по-малко. Има някои случаи, при които след Download се изисква повече време за самото натискате Download и изчаквате там още време да се презареди. Той дори ви показва колко време отнема, нали, тази черта, която се движи. Но крайният резултат пак ще бъде същия. Просто това може да бъде поради марката на вашия телефон или нещо друго. Също така това приложение може да бъде използвано и за всякакви други цели, не само на игри, но и на всякакви приложения. И това е. Просто изчакайте няколко минутки да се инсталира. И не сте отваряли готово и то вече автоматично ще бъде захматено. Чакайте. Minecraft, ето. Ето и вече имате инсталирано Minecraft или някоя друга игра. И вече имате инсталиран Minecraft. И вече имате инсталирана всяка игра, която си поискате. Вече имате инсталиран Minecraft и всичко, което поискате, може да си го инсталирате просто за няколко минутки. Ако съм ви помогнал, може да харесвайте. Ако ли пък не харесвате, следващия път ще направя видеоклип как да сваляте клипове от YouTube и от Facebook или от други сайтове. Това
това беше от мен за днес. Сигурно повечето от вас ще питат защо не играх, защото просто сега не ми се играе, но скоро ще направи гейминг видео. Благодаря ви. Това беше.